Държавата, правителството не може конюнктурно, без каквито и да било обективни, реални критерии, да разделя хората от различните общини, но за съжаление го прави. Прави го по най-безпардонен и уродлив начин, наказвайки гражданите от община Брегово заради техния свободен политически избор. Прави го, защото в община Брегово ГЕРБ никога не е печелил каквито и да било видове избори. Как в такъв момент, когато Брегово е под вода, когато има реална опасност от екологична катастрофа, защото в приливните води има реална опасност да се съдържат тежки метали, а оттам да се просмучат и в питейната вода на общината, как държавата, правителството ви, е гарантирало живота, достоинството и правата на хората от Брегово? Видите, в община Брегово от 82-а до 2010-та година са били собственост на общината. Да докладва кмета на политическото си ръководство какво са свършили през това време. От 2010-та година насам се изграждат и се правят всички възможни действия, за да се защити град Брегово и общината. И това, което се е получило, е в резултат на нерегламентирано обработване на блатни земи, които в момента са отводнени. И въпросът моя е, кой обработва тези земи? Дали те са 8000 декара? Дали залята площ е 5000 декара? Дали обработваемата засята територия е 2000 декара? И дали има някаква роднинска близка връзка с кмета на община Брегово?